моята плантация за блока, пардон, овощна градина, всичко друго. Приближавам, ето, прасковата, след малко ще се кача на гаража. Майко, ето това. Занесохте бурканите горе, да знаеш. Това е дървото. Отрупано с праскови. 100 кила. Сега се качвам по една доста неудобна стълба. И съм авария голяното. Ето ви дървото от друг поглед. И къде са се скрили част от прасковите, които след малко ще имат удоволствието да бъдат обрани от мен. Всяка праскова трябва да се пипне, дали леко е омекнала и тогава ще бъде обрана. Ето го и гарача.